Доброто се посвети у нас малко след 7 сутринта. Пожара избухна тази нощ в хотел на околовръстния път и булевард България в София. Ситуацията е овладяна, съобщават от МВР. Към мястото са били насочени 10 екипа пожарникари от различни столични и районни служби. Предприета евакуация на настанени в сградата клиенти. Екипи на полицията съдействат за обезопасяването на района. Няма загинали или сериозно пострадали при инцидента. Предстои да бъдат изяснени причините, довели до възникването на пожара. Президентът Румен Радев ще връчи в 9 часа днес мандат за съставяне на правителство на кандидат за министър-председател, посочен от втората по численост парламентарна група. От Има такъв народ вече обявиха, че кандидатът им за премиер е световната шампионка по шах Антоанета Стефанова и тя веднага ще върне мандата и няма да правят опит да излъчат правителство. Когато се потвърди, че вторият мандат е неуспешен, Конституцията дава право на държавния глава да прецени на коя политическа сила да връчи третия мандат, като не е задължително това да е третата по големина сила. При неуспешен трети опит следва назначаването на служебно правителство от държавния глава, което трябва да подготви. Новите изборни правила влизат за окончателно гласуване в парламента. На дълго заседание парламентарната правна комисия прие на второ четене промените в изборното законодателство, предложени от председателя на Народното събрание Ива Митева и група депутати от Има такъв народ. Комисията реши, до 2 седмици президентът трябва да назначи новия състав на ЦИК. При отчитане на резултатите от изборите в секционните комисии ще има видеонаблюдение. Ще има и 100% машинен вод в секциите в страната. Депутатите отхвърлиха предложението за гласуване по почтата. Но пък ще бъде обособен район в чужбина, все още обаче не е ясно колко мандата ще носи той. Беше решено и да бъде въведено експериментално електронно гласуване на предстоящите президентски избори. Депутатите трябва да решат кои от приетите от комисията правила ще влязат в изборния кодекс. И към здравната тема, 1850 са новите случаи на коронавирус за изминалото денонощие. Направени са 17987 теста. Това означава, че около 10% са положителните проби. В болница са 7480 пациенти. От тях 714 са в интензивни отделения. Починали през последното денонощие са 81 души. Запазва се тенденцията излекуваните да са повече от новите заболели. 3375 души са преборили болестта. За изминалия ден са поставени 16749 ваксини, с което общият им брой надхвърли 750 000. Правителството в оставка ще удължи епидемичната обстановка. До 31 май обяви премиерът в оставка Бойко Борисов по време на работна среща с представители на туристическия бранш, на която бяха обсъдени мерките за предстоящия нов летен сезон, така че да бъде проведен успешно и България да бъде конкурентна дестинация. Очаква се и заповедта на здравния министър в оставка Костадин Ангелов, която ще даде яснота за правилата за влизане в страната. Министерски съвет ще приемеме като точка удължаване на пандемичната обстановка, за да могат да вържат всички мерки. И ще изкоментираме сега с вас какви мерки предлагам и как да бъдат описани в заповедта, за да имаме съгласие и да е това, което и трябва. Индия прекрачи поредната трагична граница, след като държавните служители заявиха, че починалите от коронавирус в страната са повече от 200 000 души. За първи път в страната бяха отчетени над 3 000 смъртни случая за денонощие. Болниците са препълнени, недостига кислородно оборудване, въпреки помощта, която започна да пристига в Индия. Световната здравна организация съобщи, че индийският вариант на COVID-19 е засечен в 17 държави по света. А според данните на СЗО, сред тях са и Белгия, Швейцария, Гърция и Италия. Извънредното положение в Португалия ще бъде отменено в петък. Това съобщи президентът Марсело Ребело де Соуза в момент, когато броят на инфекциите от COVID-19 бележи рязък спад. Страната се готви допълнително да смекчи строгите карантинни мерки, наложени преди повече от 3 месеца.
Португалия ще премине в положение бедствие, което означава, че правителството ще има правомощие да налага някои ограничения срещу разпространението на инфекциите. Смекчаването на мерките започна в средата на месец март, когато отвориха училищата, ресторантите и кафенетата, както и търговските центрове и музеите. От понеделник ще бъдат разрешени събития на открито и закрито, както и спортните прояви. Португалия, чието население е малко над 10 милиона души, не регистрира нито един смъртен случай, свързан с коронавируса. Здравните власти отчетоха обнадеждаващия факт на 26 април. Това се случва за първи път от близо 9 месеца. Бъкингамският дворец публикува първите снимки на кралица Елизабет II след погребението на съпруга и херцога на Единбург, принц Филип. Кралицата изпълни първите си обществени задължения, след като приключи двуседмичният траур в петък. От снимките се вижда, че тя е облечена в светло-синя рокля и е широко усмихната. Повода да бъдат направени е приемането на акредитивните писма на новите посланици на Латвия и Кот д'Ивоар. Това се случи в виртуален формат. Кралицата осъществи видеовръзка от замъка Уиндзор, където прекарва по-голяма част от времето си с Бъкингамския дворец. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Останете с Денят започва и Христина Христова. Преди това обаче прогнозата за времето с Павлета Терзийска.